ги най-оборотните заведения по Черноморието. Така. Ето това, пичове, ще сервирате от днеска. Менюто го актуализирам само аз. Ако решите да импровизирате... Да не дава Господ. Ако решите да импровизирате да не дава Господ, това лице ще импровизира върху вас. А аз върху жените ви. Дайте да го запомните веднага, защото поправителен няма да има. Кой държи Палермото? Аз. Всичко ясно ли? Ясно. Ти? Ясно е, братле. На кое си, братле? На боулинга и на дискотеката. Пойзона. Няма ядове. Амиго. Окей, наясно съм. Касандра. И какво, Касандра? Всичко е точно. Сега да преговорим. Вашите заведения, моята стока. Аз съм доволен, вие сте живи. Тия си почиват, комбайна си жъне.